Това е Тони, аматьор и известен търсач. Тони веднъж видя Григор Димитров в един асансьор. Тя не беше в асансьора, но така де. Като попадне неизвестен, Тони се хвали на всички записани в телефона си, всички ата, бъта, въгадежезата, защото ау, няма да повярваш кой видях! Вдъхновени от Тони създадохме плановете резерв. С тях всеки път, когато изчерпате включените си минути и мегабайти, получавате допълнителни минути и мегабайти от вашия резерв без допълнително заплащане.